Страхотен матч за Берое, чудесна победа за вашия тим. Изиграхте матч, който бе близък до перфекциозността. Предполагам сте доволен от това, което видяхте. Къде обаче успяхте да надиграте съперника? Сърцата и главите. Като цяло, много сме доволни. Първото, защото мисля, че това е първа загуба на Левски на Герена за цялата година. И мисля, че за първ път получавате два гола. Мога да разделя така матча. Мисля, че добре влязахме в матча. Имахме малко трудности с влизането на двамата мисля на нападател, един от двамата в халфата линия. Но след 6-7 минута така коригирахме някои неща, изкарахме Охене по-напред, върнахме Райнов. И там се получи добре. В момента, в който успяхме да правим това, което тренираме, мисля, че нашия отбор седя много добре на терена, успяхме да отбележим гол. На полувремето се сблъсках с нещо, което съм се сблъсках друг път. Емоции. Емоции от фактора, които не зависят от нас. Мисля, че точно там наблегнахме, се поговорихме, успяхме да вкараме втори гол. Но след това не съм доволен, защото да, днеска победихме, за което браво на момчета, свалям шапка за мъжеството, за това, че се раздаваха тотално. Но мисля, че нашия отбор може да играе повече, може да притежава топката повече и нямаше да стигне до този гол на Левски. Давахме инициативата, но това се остава за нас, да си работим тези неща. Вижда се, че имаме още върху какво много да надграждаме. Преди малко говорихме с Камен Хаджиев. Той призна, че не сте очаквали два бързи гола, по един в двете полувремена. На практика това ли пречупи състава на Левски? Мисля, че да, от психологическа гледна точка видяхте след като те не отбелязаха, как се дигнаха, опитваха. Психологията много играе в футбола, но преди всичко да искаш да играеш футбол. Ако искаш да играеш футбол, резултатите идват. Така че браво на целия клуб. На целия клуб, който наистина създаде едно семейство, което има върху много неща, върху които трябва да работи, но на сега момента да се порадваме. Казвате много неща, върху които да работим. Предостъпването на инициативата след втория гол. Това ли визирате най-вече? Да, там това може да не изиграе лош шега, защото много бързо, много близко се прибрахме до нашето указателно поле. И там даже не можах да видя да имаме линии в определени ситуации. Естествено, че и срещу нас Левски, това се, все пак е Левски, с добри футболисти, добри индивидуалности. Но ако искаме да вървим по-нагоре към върховете, където всеки един от нашия клуб иска, трябва да надграждаме. Споменахте за емоции, с които да трябва да се справяте на почивката. Породени ли бяхате от дуспата, която бе отседена в полза на Левски в края на първото полувреме? И въобще вашия коментар върху тази ситуация? Фактори, които не зависят от мен, от самите футболисти, само може да се чешем езиците. Няма смисъл, защото по този начин говорим за неща, които ние не можем да променяме. Видях и много слабости, но видях сърце, видях душа, видях отбор, който иска да победи. Което ме прави щастлив и се радвам. Сега вече разликата е две точки от Левски. Изглеждате много близо. Преди време си говорихме за това, че трябва да държите футболистите здраво, стабили на земята. Това ли остава топ приоритета за следващите мачове, защото третото място вече изглежда много близо? Топ приоритета остава да надграждаме чисто игрово. Да искаме да играем футбола, който можем, който тренираме и те резултати ще дойдат. Тогава мога да искаме повече и повече, но сега да вкарваме психология, защото видяхте при 2-0, когато се прибрахме, проблемите не бяха огромни. Но дайте да не избързваме. Мисля, че нещата лека по лека ще се нареждат. Благодаря, успех за напред. Това е мнението на Александър Тома, щастливият треньор на победителите. Берое спечели с 2-1 тук на стадион Вива Комара на Георгия Спарухов.